Нека ви разкажем как се ражда една обувка Туа Солея. Всичко започва много преди кожата и подметката. Започва с идея. Нашият продуктов и бранд менеджер първо решава каква обувка е нужна, за кой сезон, за кои хора и на каква цена, без компромис в качеството. След това идва дизайнерът. Смолив и празен лист. Той търси форма, линии, характер. Първата скица никога не е съвършена. Тя е начало. После щафетата поема най-важният технически човек – конструкторът. Той превръща идеята в реална обувка. Работи върху калъпа, кройките, ширината, обема, усещането при ходене. Появява се първата мостра. Обува се, пробва се, ходи се с нея. Ако не е удобна, връщаме се назад. Когато моделът е готов, започва истинското производство. Кроячи, шивачи, монтажници – всеки със своята роля. Всяка ръка има значение. Накрая контрол. Проверяваме детайла, лепенето, симетрията. Само тогава обувката получава името Туа Солея. Това не е просто обувка. Това е процес.